Даче ще покаже на автосалона в Париж две нови версии – Logi Stepway и Dokker Stepway. Подобно на познатата версия на Sandero, и тези модели имат предни бронни с цвета на купето, предпазни панели върху долната част на бронните в сребрист цвят, декоративни елементи около сатините за мъгла, сиви елементи върху страничните огледала и предпазни лайсни по периметъра на купето. Джантите са алуминиеви с размер 16 цола. Автомобилите ще се предлагат в 5 разцветки, в това число и специално създадени за версия Stepway син цвят азурит. Седалките в салона са по-различни, ушите са син видим шеф и с бродирани надписи Stepway. В списъка с опции са включени аудиосистема и навигация с сензорен дисплей, климатик, круиз контрол и парктроник отзад. 5 и 7 местния Dacia Logi Stepway ще се предлага на пазара с 1,2 литров бензинов турбомотор TCE115 и с 1,5 литров турбодизел 110. 5 местния Dacia Dokker Stepway ще се предлага с 1,2 литровия бензинов турбомотор TCE115 и с 1,5 литров турбодизел 90. При всички двигатели скоростните кутии са механични.